Здравейте, уважаеми зрители, драги родители и пациенти! В серия от няколко предавания искам да ви покажем как лекуваме различни заболявания. И най-напред избрахме да покажем как се справяме с тази коварна болест, наречена детска церебрална парализа. Как успяваме да направим така, че деца, които не са проходили на 4, 5, 6, 10, 20 и нагоре години, ние да направим така, че тези деца и тези хора да могат да ходят отново. Ето, например, едно детенце, което не може да ходи самостоятелно, то не може дори да стои изправено и когато го оставим изправено, то залита, то не може да направи крачка, то не може да стои само. Да видим сега какви са първите проблеми и тяхното решение. Първият проблем е, че детенцето не може да отвори горе тазобедрените му състави, както вие казвате, да направи разкрача. Това му пречи да направи походка, да направи ножица, да може да се движи. И с една малка оперативна намеса, само с сантиметър, сантиметър и половина, ние успяваме да разтворим неговите тазобедрени стави, да постигнем един добър разкрач, както се казва. В заключение, ние ще видим, че ние сме успели от 58 градуса, няма и 60 градуса да разтваря краката детето, да достигнем един много добър резултат, който е от 110 градуса, което позволява една добра основа, за да градим една добра походка, една добра подвижност на долните крайници на това дете. Какъв е следващия проблем? Следващия проблем е, че детето, колкото повече вдига крака, за да направи крачка, толкова повече свива коляното. Това е изключително тежък и често срещан проблем, но много често се неглижира от колегите, не се лекува и това не позволява на децата да проходят. Ето и резултатът от нашата оперативна намеса. Детето може да вдига крака изправен в коляното значително повече от преди. Но колко повече? Ето заключението. Ние имаме преди операцията една флексионна контрактура от 118 градуса. Детето не може да изправя коляното, когато вдига бедрото. След операцията ние сме постигнали 172 градуса. Значи, трябва да ви кажа, че 160 е добре. 170 е максимум. Никога не гоним 180. Не трябва да се постига напълно изправени при вдигането на крака и не го гоним, но тази позиция е прекрасна. Следващия проблем, с който се сблъскваме, а някои почват от него погрешно, това е скъсяването на ахилесовото сухожилие. Много често, много колеги започват лечението от него, защото е лесно да почнеш оттам. Но не трябва да се почва оттам, трябва да се завършва оттам. Защото мускула на ахилесовото сухожилие се захваща над коляното. И преди да решим проблемите над коляното, не трябва да слизаме под коляното. Какво е решението на този проблем? Решението на този проблем е да се удължи ахилесовото сухожилие или да се премести напред, като по този начин се запазва неговата сила, а се намаля лоста на действието. При това положение ние постигаме едно добро движение на глезената става, една добра дорзална флексия, както се казва на медицински език. И ето ви заключението. Вижте, ние измерваме детето в положение на гръб и в положение по корем. И в двата случая виждаме, че дорзалната флексия е 126 градуса. То не може да достигне 90 градуса, не може да свие на прав ъгъл глезена си. И след това, след операцията, ние виждаме, че сме постигнали 60 градуса. 60 градуса е даже сме постигнали твърде много. Това е един прекрасен резултат. Но какво имаме накрая? След всички операции, какво сме получили? Ние сме получили едно прекрасно ходещо дете, което сега започва рехабилитация за постигане на една добра походка. Не е станало всичко наведнъж. Всичко не се прави на куп. Трябва да се прави едно по едно. Всяка една позиция трябва да бъде отработена от детето. Всеки един